Един и половина е, вече съм изпила един коктейл, настроението е на 6. Готови сме за концерта. Добро утро, 4 часа сутринта е. Чакаме Марина и Лори и тръгваме към Виена. Ще пътуваме с колата. Още, мисля, че беше януари, когато си запазихме билети за концерта на Дуа Липа. Нямах търпение да запазим за където и да е, но в крайна сметка решихме, че ще бъде Виена, защото е удобно за пътуване и можем да отидем с кола, така че няма да се съобразяваме с самолетни билети, ако нещо се случи. По-късно разбрахме, че това пътуване ще се удължи малко, ще слезем и до Италия, но първата ни цел е да стигнем до Виена. Ще се съберем ли? О, как си, Вал? И 10 часа по-късно пристигнахме, вече е 2:30 някъде, 3 без нещо, докато се настаним, докато оправим всичко, но нямам търпение да ядем. Отсреща има ресторант, който винаги сме искали да пробваме, азиатски е, и сега е нашия момент. Айде, докато избираме какво да хапнем, ни донесха залагалки. Стартираме с мисо супичка. Калория на супа с морски дарове. Много красива. Ето това е красота. Както бях тръгнала да снимам. Да, много е красиво. Ето го и вегетарианския вариант, който ще хапваме как ние. Когато отидеш гладен на шопинг и ти се яде всичко, взехме си неща за закуска, ще си направим яйчица, имаме хляб, ще го намажем с нещо и тук има още много вкусоти. Наистина е 5 звездна закуската ни. Застолко. Започваме подготовка за разходката. Мейкъп тайм. Бандата на Оушен. Yes! Закуската ни беше перфектна и сега тръгваме на разходка. Къде отиваме? Любимия Шонбрун на Лори. Лори си пожела Шонбрун като първо място за посещение. Цял ден, защото ще имаме много обиколки. Добре. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. Сега определено изглежда по-различно от зимата. Времето днес е чудесно, само за такава разходка е. Деня ни върви много добре. До вечера в 8 е концерта на Дуа Липа, за който всъщност сме дошли тук. Така че имаме време и за бърза обиколка на центъра понеделника, така че по-голямата част от музеите не работят, но пък ще се разходим, ще направим обиколка, ще пием кафе, ще хапнем. Всъщност вчера в азиатския ресторант беше много вкусно, така че не знам дали няма да ядем отново там. Искаме и се определено. Качваме се догоре, където се качихме и в миналия влог и тръгваме към центъра. I was in the dark against it all, but made it through the day, 'cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way. Имам покупка от любимия ми магазин. Две тениски с много цветни, свежи цветове. О, много свежи. Много са яки. Честито. Thank you. Както знаете, главното ни
хоби е да ядем вкусна храна. И сега, след като обядвахме, беше наистина много вкусно, сега отиваме към едни известни сладоледи, които Мартин е опитвал. Опитвал си ги, нали? Ми, аз съм много давно. Ето до мястото. Не знам как се избира сладолед, толкова много видове. Ето това е сладоледа. На шведен плат се намира и е невероятен. Това е един от най-вкусните сладоледи, които съм яла някога. Толкова кремообразен, ягода и писташи ядох. Ягода и шамфастък. Опитайте го, ако дойдете. Хайде към метрото да се прибираме и да се подготвяме за Дуа Липа. Просто като се прибираме, се стигам да ще е хладно. То в залата няма какво да ти е студено. Подготвяме се за концерта, пием по едно кафе, да имаме енергия. Готови сме за концерта, оставяме камерата и отиваме да се забавляваме. Билетите! Да, да не ги забравим. Вече има огромна опашка към залата. Отиваме да се наредим. Сандвичи, концерта беше велик, изкарахме си страхотно, точно както си го представяхме беше, много сме доволни и сега правим сандвичи, защото утре ни чака път. Ще пътуваме, ще минем през Швейцария, през Лихтенщайн и ще стигнем до Милано. Цял ден общо заето ще пътуваме. И какво варите там? Какво? Какво варите там? Там варим яйца! Супер! Хайде. Добро утро! Снощи, докато направим сандвичите, докато се изкъпам, докато легнем, стана един. Трябваше да станем в 6, за да имаме достатъчно време днес да стигнем до Милано и да разгледаме няколко местенца. Сега закусихме нещата, които си направихме тук до багажника. Беше много вкусно. Взехме си и кафенце. Започна да капе леко дъжд, между другото. Днес времето май няма да е с нас, за съжаление. Но пък ще се разходим все пак в Лихтенщайн, точно на време за обяд ще пристигнем, което е супер. И оттам отиваме през Швейцария към Милано. Hey.
Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Това е църквата, горе е замък. Най-горе е там замък. Искате да покарам тук по центъра. Заваля порой, точно като пристигнахме. Целият ден вали, но сега се усили супер много. Точно като пристигнахме в Лихтенщайн, така че май ще си направим една панорамна разходка само с колата. Ще разгледаме и евентуално ако спре ще слезем. Ако ли не, продължаваме. Вече сме в Швейцария и се любуваме на гледките. За съжаление и тук вали леко и е доста мъгливо, но мисля, че по път ще успеем все пак да видим нещо. Взехме си кафе. Наистина жалко, че не успяхме да се насладим на швейцарските алпи в пълния им блясък, но ще се върнем със сигурност. При хубаво време цветовете са толкова ярки, а гледките са като нарисувани. Нямам търпение един ден да го видя наживо. Пореден път не вегетарианското изглежда много по-вкусно, но пък това мирише страхотно. Ньоки с тюфел. Много мириш. Хора, беше много вкусно, направо учудващо вкусно. Знаех, че ще е готино, но впечатлива особено. И момичетата казват, че и другите неща са много вкусни. Заслужаваше си особено след цял ден ядене на сандвичите, които си направихме още във Виена и пътуването под дъжда. Сега имаме заслужена награда. Виното е божествено, повече от божествено. Как са вашите тратки? Много са вкусни. Покажете да. Най-вкусното. Лори остава само на тратка. Да, и аз също. Много ми хареса всичко. Добро утро, хора! Събудихме се в Милано, само ако знаете от колко време чакам да дойдем. Мисля, че в един влог още през началото на март 2020 година ми се идваше, споделих го с вас, не успях да дойда, разбира се, но ето, че сега сме тук. Наложи се да се случи така пътуването, да тръгнем от Виена към Милано, защото не знаехме, че ще бъда поканена на наградите на About You, които ще се проведат тук в Милано. И накрая решихме да ги слеем, защото нямаше смисъл, вече бяхме взели билетите за Dua Lipa за Виена, нямаше смисъл да ходим до Виена, да се приберем и на следващия ден да си купим билети за Милано. Просто нямаше смисъл, затова решихме да се спуснем с колата и да си направим това приключение, което пък се получи много добре. Сега излизаме. Днес е първия ни ден тук. Ще останем няколко дни. Утре са наградите на About You, за които нямам търпение. Ако знаете колко хубава рокля съм си взела, нямам търпение. И се вижда катедралата. Чакам да го видя толкова отдавна. Yes! Buongiorno! Benvenuti a Milano!
вече съм изпила един коктейл, настроението е на 6, отиваме по магазините. Шегувам се. Заключих се в тоалетната и Маринка ми се смееше, затова решихме да й го върнем. Много сте лъжи! Концепцията на тукашната пазара е съвсем различна. Магазина е превъзходен, въобще нямаш усещането, че си в Зара. Долният етаж беше много готин, но и този е много свеж с тези листа. Всичко е подредено по много удобен начин. Вижте, първата ми наклада. Лести. Готина е. Отиваме за още находки. Мисля, че това ще е следващата вайрал рокля на Зара. Убедена съм. Много е хубава. Сега ще я пробвам и дано стои хубаво, ако е добра. Я взимам направо, защото съм сигурна, че всички ще я изглед това. Не съм убедена за тази рокля обаче. Ето тук не ми харесва как стои. Максимум широко. Следващи магазин се хора. Търси си бронзър и руш. Would you like me to slide it? Yes, please. Pizza time. Маргарита и 4 семена. Та-дам! Една маргарита, една 4 семена. И много саламчета. Бон апетит! Мартин не спря да се капе. Това се случва много рядко. С това го документирам. Тирамису и кафе. Много приятно място. Хайде в Долче. Моите мечти. Масата в лятната ми кухня. Ето я цялата ми кухня, лятната ми. Тостер, сокоизтисквачка, блендер, миксер. Има ли пастата? Да, ето я. Дай да си я сготвим и да си я сложим в чиния и долче. И вино. Вече започнаха да се събират всички инфлуенсъри в Милано. Разбрахме се с Стани и Стефи да се видим тази вечер. Затова и се прибрахме за мъничко да се освежим, да се преоблечем. Това е новият ми туалет. И излизаме отново. Ще отидем в... На Вили ли се казваше мястото? На Вили, на Вили. Не знам точно как се произнася на италиански, но е много приятно. Място край канала, където има супер много заведения. Не сме си направили резервация за нито едно. Мисля, че ще има къде да седнем, да хапнем и да пинем. Срещата сме. Вау! Хай! Небето! Супер! Yes! Грация! Yes! Чудесно! Здраве!
Ако не се лъжа, това е петия ми път в Милано и до сега не съм влизала в катедралата нито веднъж, но този път решихме. Добре, че бяха Марина и Лори, те настояха и искаха да влязат. И тук горе е красиво определено, аз точно за това исках да се кача. Вътре катедралата е красива, но съм виждала и много по-красиви определено, но пък гледката е супер. Билетите си купихме онлайн, а тук на влизане трябваше да си вземем ето такива роби, с които да се облечем, защото не може с потник и къси панталони и коли. Добре, че и времето е хубаво и слънчево, а сега гледката е още по-красива. След разглеждането на катедралата имахме нужда да отдъхнем преди да продължим към следващата забележителност и решихме да се отбием в Starbucks. Отварянето му в Италия отне доста време заради дълбоките традиции на кафето в Италия, но в крайна сметка отвори врати през 2018 и е сред най-красивите и иновативни заведения от веригата, които съм виждала. Менюто, както и всеки детайл, са проектирани и съобразени с Италия. Пастата. Ще ядем една и съща, тяхната е с каритки, нашата без. Без червило съм, защото съм почти напълно готова за наградите. Тази вечер ще сложа червило чак след като се придвижим, защото ще ходим с метрото, а за там ми трябва маска и не искам да се размазва червилото. Нямам търпение, днес видяхме много български инфлуенсъри, мисля, че ще бъдем много хора там. Гостите, които са поканени от цяла Европа, са 1500, ако не и повече. Има, мисля, че 5 категории, в които ще печелят инфлуенсъри. Ще видим. Камерата със сигурност няма да взимам, ще снимам там с телефона. Поне така. Мисля да направя... Това е роклята ми, но ще ви я покажа направо... После, когато слезем на центъра, за да си направим снимки. Know what I got, know what I want. Boy, don't get me wrong. Sure we're having fun. But it don't mean that I'm in love. Вече съм почти на мястото на събитието. Не успяхме да снимаме за влога в центъра, защото беше много голяма лудница, но направихме много готини снимки. Това е визията ми за вечерта. Избрах си много блестяща рокля. И обувки. Ето на цял ръст. Ще бъдем там на наградите, които започват след малко и ще има after party, затова съм толкова блестяща. Партито! Чао! Оставям те! Wanna move my feet. Wanna drop my one. Wanna move my feet. Wanna drop my one. Wanna move my feet. Wanna drop my one. Wanna move my feet. Wanna drop my wine.
on. Milan, are you ready? You are literally among the fabulous. Everyone who's here in this venue has made their mark. So I want to hear it. It's not just about nominees, winners, awards. It is about you. So let's not forget that, okay? Карахме много добре на наградите. Беше интересно да бъдем толкова много българи с чуждестранни инфлуенсъри. Имаше такива, които следвам буквално от 10 години, ако не и повече. Киара Ферани беше там, Ники Туториалс беше водеща. Мисля, че се казваше Каби, това момче, което прави... Той спечели награда Идол на годината, определено заслужено. За съжаление не успях да си направя снимка с никой, с Киара Ферани не беше позволено. Иначе бях на сантиметри от нея и така беше до мен, но не успях да направя снимка. Няма значение, важното е, че имам този спомен. Днес сме на езерото Комо. Имам влог от тук. Дойдохме до една вила, която се казва Карлота, за да може всеки от нас да види нещо ново, тъй като и Лори е била, и ние сме били с Мартин, Марина не е била, но да, за всеки от нас има по нещо, което да види. Намираме се в близост до едно градче Беладжо, което е може би най-красивото, което видяхме тук на езерото Комо. Много бях впечатлена. Прекрасни, много кокетни, сладки улички, така че в момент, ако идвате тук, със сигурност трябва да го посетите. Няма да обикаляме с лодка, защото това също правихме. Миналия път беше приятно, но го има и във влога. Тук сме в тази вила общо, взето ще се разходим, после може би ще обядваме някъде и ще се прибираме обратно към Милано. Но тази вила, в която се намираме в момента, е завършена 1745 година. Не мога да си представя, че през 1745 година тази вила е била частна на някого. Да живееш в тази огромна вила. Разходката ще отнеме 75 минути, за да я обиколим. Mind blown! Andiamo, ragazzi! Бамбукова горичка. Да, високо и Лори ще хапва лаврак, ние ще ядем пасти, пици, салати. Бон апети! Бон апети! На здраве! Заведението не беше нищо особено, но не беше и гадно. Добре хапнахме, отдавна ми се ядеше спагети али олио. Между другото, интересното е, че най-хубавите такива, които съм яла, са били в България. Супер странно, но и тези не бяха никак лоши. Сега ще си вземем сладолед и след това ще се прибираме към Милано. Последната ни вечер тук. Утре тръгваме
наобратно към България, като ще спрем до един аутлет, който е в близост до Венеция. Там съм ходила и преди, сега ще има Black Friday. На Мартин му излезе реклама на телефона и бяхме убедени. Отиваме точно този уикенд да се падне. Е твърде голямо съвпадение, така че ще отидем до там, ще разгледаме какво има и ще измислим къде да нощуваме, тъй като няма да вземем пътя наведнъж. Можем, но ще бъде твърде тежко и няма смисъл да си го причиняваме. Събота вечерта ще нощуваме някъде и след това продължаваме към България. Не заснех сладоледа, защото много ми се ядеше, но ето го, много вкусен. Здравей, лебедче! Как спокойно си плува. Много ми се спеше тази сутрин, но станахме, закусихме и тръгваме към аутлета. Чао, мило хотелче! Чао, Милано! Ще ми липсваш. Харесах си еспадрили, които даже са намалени, но все още се чудя. Има готини неща. Отново хапваме вегетариански бургери. Изглеждат добре, но все още не съм опитала аз. Благодаря ви, че станахте част и от това наше приключение. В следващия влог ще ви взема на първия ми круиз. Ако сте се забавлявали с този влог, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, а един от коментиралите ще спечели изненада от мен. Това е за сега. Чао и целувки!